Здравейте, днес отново вървя към училище и минавам по улицата в Несебър, която сега е в ремонт. Зад мен някъде в небето, тук не се вижда, защото е нависоко. Зад мен някъде в небето е дронът ми, който също ме снима отзад. Ще видите, но сега не се вижда, после ще видите направо клипа. Ето там, голям багер. Не ви съветвам да минавате по тази улица, защото ще си засипете обувките, тъй като цялата улица сега, защото е в ремонт, е разбита, пълна е с скал. Това... купчини прах заедно с павета. Да, и една кола, която работи тук, ще ме сгази. Ох! Ето я! Заради нея стъпах в ето този бетон. И сега обувката ми е в бетон! Трябва да изчистя. Ще се върна пак, но когато се изчистя обувката. Така, за щастие, долу-горе успях да се изчистя обувката. И ето тук зад мен, виждате, един голям багер! Отново! Ето го, голям багер! О, патенце! И иска да стане известна звезда като моята Гарфиела. Ето тук още кал, чакъл. Тук вече са наредили паветата, но ето от тук почват, когато още не са наредени. И ето какво правят работниците по време на работа. О, не! Бетон! Няма да стъпам! Не и тук! Току-що отново ще да ме сгази един камион. Ето там работи един човек. Ето там има някакви маркучи. Тук отново има кал. Там разбит магазин. Просто всичко на тази улица е разбито. Днес работниците работят повече. Може би почивката им е свършена. Но имаше един, който никак не изглежда си, че работи. Ето там работи.
Вървим за училище. Цяла група, 5 човека. Ирина, виждаш ли това? Аха, да. Айде, тя ако не го покаже, не може. Някой усмивка. Зелен. Сърдитката е отпред. Вижте, нашия приятел Чо. Малко е... Бъди. Той е малко мъжлив, обаче му дадох от фок до къси и тя ме преследва до училище. Ето, в училище сме и той е с нас. Уау, и ти си известен! Върви с нас по стълбите! Уау, той дойде до училище, до вратата! Вече сме в училище, Ирина не може да се нарадва на телефона си, който и дадоха скоро. Да, всъщност днес в салона ни има състезание по волейбол и ще ви го покажем. Вече сме в салона и гледаме мача. Няма място за всички, много е пренаселено. Ето го моят фен Ивайло. И сега ще бият се. Сега ще почват да играят и момчетата. Ще ги гледаме. Чайките нападат дрона! Колко са много! Ето го дрона ни! И многото чайки около него. Гларуси, чайки. Най-различни.